Спикер тек дәрелді, меня мы Иван Бадаш. Да. Вече на тия мачове сигурни сте му тренен даде. Трябва да питам пак за кина, но тя е толкова 16 тя. Но ще няма кога. Но то до 18 Славия, дето го имаме, дето за неделя обявен. Ако ще ги биеме, то